Трябва да готов. Здравейте! Тази вечер съм на гости в семейство Балахурови. Това е третата вечер от моя туризъм, който е... Ай, от начало. Почна да бъткаш. Пучай. Здравейте! Тази вечер съм на гости в семейство Балахурови, което е третата вечер от моя туризъм, който е... И сега ще ви изпълним песента Ренегат на група Бензин със специално участие на мама Рени Балахурова, която ще свири на клавишни и ще изпее тази песен, която в оригиналния вариант пее Милена Стоянова, но в момента тя е в Норвегия. И затова слушайте, наслаждавайте се и на здраве! Айде! Приятели, за тази вечер беше това всичко от нас. До чуване и до леки срещи!